Нейто, какво прави? Здравейте, аз съм Хахо и днес правя леко ревю на моя или нашия сервер на Майнкрафт. Това е спална. Даже играят няколко човека. Аз тук съм хостер с PronStar, това ми е скина, ето. Както виждате. Сега тук имам няколко ларпа. Ларп казино е първи ларп. Ето тук, това е спална на нещо пак такова. Кои ги правят тези прости тук? Някой прави прости на ларп казино. Който си играе само чупас. Оф, пак пиздята смешка. Добре. Това е ларп казиното и някой го е... Чек, някой е чупил ларп казиното, сериозно. Къде? Нашия сервер. А? Нашия сервер. Ти къде си? Нашия сервер. Чай, че ми бъгва мишката, се дразни човек. Къде си? На спална или? А? На На спална ларп или? казино съм. Някой се е оба. Ларп казино. Така, друг ларп, имаме ларп екип. Това е ларп екип. Както виждате, това съм аз. Един онер, втори онер, админа. Тук нямаме админ, търсим се още. Мод. Билдер. Хелпер. Билдер, хелпер. Така. Ти къде си, бе? Няма тук. Да, не са те добавили. Аз ще кажа те добавиш, че мен не ми се занимава. Това е ларп енчант. Ларп евент. Това е ларп евент. Извинявам се, че мишката ми така трябва да оправя, някакси много ходи. Добре, това е ларп евент. Ларп фуд. Това е ларп фуд. Сега да отидем на ларп джайл. Това е ларп джайл. Ларп кандидатура имаме. Чай, че го написах правилно. Така. Остатъка е. Това е кандидатура за хелпер, вече имаме. За ютубер трябват. Той тук няма. Да, той го махнаха от ранка. Що? Защото се ебаваше нещо с сервер. Ама направиш ме на админ. Чест Да не съм хейт админ. Но хейт админ е главният админ. На админ ти ли? Да. Ооо, Тук да търсим админ, чест хелпер и сега това беше ларп кандидатурата, сега това е ларп аз съм пужда. недър. Тук пак е чупено. Тие жалки парсенки. Да. Ларп PvP. Това е ларп PvP-то. Така. Ларп правила, рулес. Тук още не са довършени правилата. Ларп рън. Това е ларп рън. Така сега ще го разведа. И тук като стигнете накрая и като настъпите това, значи вие сте победителя. Ето вижте, то пише you win. И тук ще ви оставим някакви айтеми и вие трябва да ги вземете. Така. Ларп шоп имаме, ларп шоп. То остана да нямаме. Така, ларп трейд имаме. Тук пак някой е пуснал това. Алекс, де си играхме да ги правим на селените. Ларп XP. Да, спалва в тази смешка. Имаме ларп ютубер, това е последния ларп.
Това е последния ларп и тук пише как можете да станете ютубер. И като цяло това е сервърчето. Дано ви е харесало. Отдолу в описанието ще има IP на сервера. Ако искате, можете да влезете да се забавлявате. Това беше от мене и до следващия клип. Чао!